Искам да ви дам една глобална представа за ситуацията, така както е, тя беше през август тази година. В района на Азия през настоящата година са заразени нови две държави. През февруари беше констатирано първо огнище на АЧС в Малайзия, а през май това се случи и в Бутан. Ние знаем, че в Азия повече от 100 милиона свине бяха заклани, за да се ограничи заболяването. Да През юли за първи път беше потвърден случай на и в Доминиканска република в Карибския басейн. Нямаше реално обяснение за това как е стигнало до там, но всички ние знаем, че вирусите могат да останат живи дълго време в месото, дори в замразеното месо. И може би това по този начин а, а, е стигнало до острова и е стигнало до Доминиканската република. В Европа засегнатите страни за момента са 12, като нови случаи за тази година при домашни прасета има в 7 европейски страни, включително и България, а при дивите свине нови случаи са констатирани в 10 държави. Малки фермички, с застрашени с разпространението на а, а, чумата по свинете. Това са малки стопанства и а, единични прасета в задния двор. Биосигурността е от ключово значение.